Добро утро, хора. Какво ма повика тая? Я дай да я чуем. Викама да отиваме да боядисваме яйца. Ми добре бе, грънушки, ей са, да не ме пранкнеш само нещо. Ита, добро утро, грънушки, айде ще боядисваме ли яйца? Да, грънушки, ще боядисваме ли яйца? Айде спри да ме гониш, един път поне бъди някаква нормална женка. Въпреки, че си стара, все пак си жена. Грънушки, ще боядисваме ли яйца? Айде, да се махна малко от тебе, че ти без това няма да спреш да ме гониш. Хвана ма, значи. Чакай бе, грънушки, трябва да боядисваме яйца. Аре бе. Значи колко си лоша. Грънушки, ей ги яйцата тук. Айде да боядисваме, ако обичаш. Айде да боядисваме, де. Грънушки, аре, моля ти се. Чай да видим, ако тук не си ми скрила нещо, Диня.